връзка с проведените ежеседмични СПО-та на територията на област Видин са проверени 392 броя лица и 355 МПС-та. Като от всичките проверени лица са установени около 250 нарушения, за които са съставени 96 броя АУАН за нарушения по ЗДВП. Два броя АУАН са съставени за нарушения на Кодекса на застраховането и са съставени 3 броя фиша по закона за ЗБВД. Униформените са връчили 199 фиша за установени нарушения на закона за движение по пътищата, а издадените електронни са 808. За изминалата седмица на територията на област Видин са заснети клипове за превишена скорост 466 броя. За изминалата седмица на територията на районно управление Белоградчик са образувани 2 досъдебни производства за употреба на алкохол на водачи, управляващи МПС, като алкохолите са, както следва, за един водач 2,28 промила и за другия 1,52 промила. Също така на територията на РУ Белоградчик е установен един водач, управляващ МПС, употребил наркотични вещества, като на полевия резултат е учел, уредът е учел наличието на употреба на амфетамини. За отчетния период униформените са установили и двама неправоспособни шофьори. За изминалата седмица, както и към настоящ ден, продължава да тече СПО за водачи, управляващи двуколесни превозни средства, индивидуални електрически превозни средства и моторни превозни средства, като мотоциклети, също така велосипеди и пешеходци. Предвид хубавото време, остава засилен контрол на пешеходци и на водачи на такива двуколесни превозни средства. В хода на продължаващите специализирани полицейски операции в област Видин, през изминалия петък служители на районното управление в Кула са извършили активни превантивни и контролни действия на територията на община Грамада. По време на акцията, фокусирана върху противодействие на конвенционалната престъпност и превенция на престъпленията срещу политическите права на гражданите, са били задържани 3 души, образувани 1 досъдебно производство, 1 бързо производство и 3 предварителни проверки, съобщават от пресцентъра на областната дирекция на МВР във Видин.